Горещият стол. Отговорите, които Бойко дължи. Тази седмица българският парламент записа в своята история безпрецедентните 3 дни без необходимия кворум за провеждането на заседание. БСП и ГЕРБ се надхитряха с процедурни хватки дали има или не кворум в залата, след като първо герберите се появиха, но не се регистрираха, а после председателят на парламента Михаил Миков накара квесторите да преброят ръчно присъстващите и се оказа, че в залата са повече от половината депутати. От ГЕРБ го обвиниха, че нарушава правилника на Народното събрание, като не признава електронното броене и поискаха оставката му. На несъстоялото се заседание трябваше да бъде гледан вотът на недоверие срещу правителството на Пламен Орешарски, внесен от ГЕРБ. На работа се явиха само депутати от БСП и ДПС, „Атака“ беше на срещи в Брюксел. Но в петък авторитетното списание Юрактив разкри, че 23-мата депутати от „Атака“, които ходиха в Брюксел на важна визита и поради това пропуснаха вота на недоверие в парламента, не са били прияти от нито един евродепутат и не са имали никакви срещи там. Също в петък в социалните мрежи мълниеносно плъзна слух, че след като парламентът 3 дни поред не може да събере кворум, камо ли да отхвърли вота на недоверие, поискан от ГЕРБ, Пламен Орешарски е подал оставка. Самият той коментира малко по-късно, че явно някои хора са с много голямо въображение. За парламентарните хитрувания и за другите хватки в политиката следват отговорите на Бойко Борисов. Горещият стол и отговорите, които Бойко дължи, сега. Добре. Истинско. Извън реда. Добре дошъл. Добре заваря. Аз мислех, че си много щипване ще мине, но ти задържа господин Мавродиев тук. Беше доста гневен, но си... силни изказвания, които се налага напоследък, не ми харесва. Ние не се щипаме. А го помолих господин Мавродиев да се върне, защото това е изключително сериозна тема, която засегнате при това и не бих искал в негово присъствие да кажа това, което дължа като отговор, както ви бихте в предаването си. Ако, разбира се, ви интересува. Как да не? Ме интересува как... Първо, господин Мавродиев преди 4 години, когато парламента го излъчи за председател на тази комисия от квотата на ГЕРБ, беше депутат на ГЕРБ. И той лично му е предложение. И то с една единствена цел мога да го мотивира. Защото него бях взел като експерт по финансово-икономическата програма, така че да представлява тази част от хората, които мислят по подобен начин в България. И с него сме много срещи, когато правехме програмите, когато ги коментирахме с всички тези вдясно център икономисти от Института по пазарна икономика и много други. Когато стана председател на финансовата комисия, това е първи единствен случай, в който аз съм му казал какво трябва да прави. А то беше да е еднакво лош с всички, които нарушават закона. Да не се съобразява с никого. И ето вие казвате, от 2010 година са започнали проверките му. Си реч, още първата година, когато сме били на власт. Срещу всички. И понеже хиляди сделки минават на борсата, затова се радвам, че Държавната комисия е отсяла тези, които, ако има нарушения. Че те са дадени на главния прокурор и ако някой е пипал в кацата в меда, и това е верно, край на краищата има си затвор за тази работа. Все пак става дума за Дянков и Трайков. За който ще да става въпрос? Ето нека да кажа. Ако става въпрос за Дянков и Трайков, дали аз, когато ме уведоми, че според него по борсата, по тази сделка, за другите две кажа, че са според него перфектни, но за тази има съмнение, аз му казах. Ето да го потвърди, без никой не го е пипал. Без щипане. Казах, веднага проверка и на прокурор. Ето ми ги ръчички. Добре. Добре. Но не е така. Така е. Аз всъщност го казах и малко по време на нашия разговор, че премиера беше информиран веднага в момента, в който ние сметнахме, че има проблем, че започваме разследване за пазарни манипулации. И той декларира, че имаме пълната подкрепа негова като премиер и че няма че дърнат никого. Хиляди са номенклатурните кадри. Винаги сме работили добре. Министри, заместник министри, агенции, кметства, поръчки, които вървят. И затова има такива агенции, комисии, които контролират, проверяват и дават на прокурор. Затова има лична отговорност. Този, който е подписвал сделките, този, който
е взимал решение, е принципал да отиде да носи отговорност. Или да се обясни, че това не е така. Аз, което е трябвало като премиер да направя, пълна подкрепа за проверка и разследване. Това е история от при 2-3 години. 3 години, нали? Да. Ти разговор с Дянков имал ли си на тази тема? Не, продаването на дружеството, да. Не от 3 години. Коя година? Ирен, от Продажбата 2009. беше края на 2011. 11. Това е горе-долу една година преди изборите. И съм го питал Дянков. и му казах, че ги проверят тези работи. Той каза, всичко е прозрачно, минало през сделките. Викам, окей. Трайко вече беше махнат. А знаете, че няколко месеца преди изтичане на мандата смених и Дянков. Защото действително имаше неща, които... Как го смени? Смени го от министър. Колко време? Колко време? Да знам, да кога беше. Знам, че го обявих публично в Министерски съвет. Ама ти това стана преди да си подадеш оставката. Месец някъде преди това. Да. Защото имаше особеност. И за майчинските, че не ги платихме за 30 милиона. Просто, както и да е. Той изигра и положителна роля относно финансова дисциплина, но, повтарям, тук темата е много конкретна, за да не коментираме хора, които ги няма. Затова, ако има нарушение, съответно комисията проверява, прокуратурата повдигна обвинение, има съд. Това си е персонална отговорност на хората, които са подписвани. Аз все пак се удивлявам, че е възможно, дори при човек като... Ти ми говориш на вие, ама това просто е... Моля ти се, дай да се придържаме към един по-такъв свободен, спокоен разговор. При човек, при твоята така нагласа, някакъв бизнесмен хваща двама министри. Твои и пре. Не е така в смисъл, в който публиката би го приела. ГЕРБ е млада партия. Преди 4 години, не случайно с Мавродиев сега, че е тук, е хубаво. Аз ги събирах, не ги познавахме хората. Аз работех като финансист с зам-кмета, който заварих от Софиянски, Минко Герджиков. Много добър финансист, но понеже има агентурно минало, не можех да го ползвам. И гледах да не ме атакуват в тази посока. И започнахме. Стоян ми доведе поне 5, 6, 7 души, икономисти, финансисти, мога да ги изброя, Георги Ангелов, всичките сещахме, говорихме, докато отсееме хора, които и да изявят желание, разбира се, да дойдат да работят и след това. Но е факт, че факт е, че има така, не един или два случая на подобно опекунство на хора, които изместват политическото, същинския му смисъл. И двамата са се клели, са се обяснявали, питал съм ги директно, дали имат общо и дали някой им влияе. И те? Когато разбрах, че Дянков живее в апартамент на Прокопиев, тогава извиках главния секретар, казах да му намери някаква държавна вила, да живее там, да си доведе семейството, но да не бъде зависим от никого. Добре, благодаря ти, господин Мавродиев. Благодаря ви за поканата. Благодаря. Мина са без стълкновение. Добре дошъл още. Не, то няма от какво се... Това са от хората, които са ми били най-близки в партията, в финансите и икономиката. И аз се радвам, че с подобни хора, които съм поставил на тези места, сумяваме сега да си свършат работата. Това стана съвсем случайно. Иначе няма да... Но нека да даде една представа все пак за начина, по който си работил. Добър или лош, но това е една снимка. Винаги съм казвал, че проблема на ГЕРБ е, понеже изведнъж много порасна, част от кадрите на самия ГЕРБ. Не гледаше че на тези места имаме хора, които пък и които проверяват, за да може на време да се освободим от тях. Сега не гледаш ли на това, което се случва в парламента като на срамни игри? Честно казвам. Те са безспорно срамни. Те са безспорно срамни, но абсолютно ми е чиста съвестта. Защото в това студио беше преди Коледа ли? Когато беше? Преди Коледа, да. Когато идвах за последно. Дори след това... беше на Коледа, да. Няма значение. Беше последното ми идване тук. Дори ти му прекна, че съм прекалено добър към всички. Ще търся в доброто във всеки от моите политически опоненти тогава. Че за всички съм казал по нещо хубаво. По нещо добро.
Това съм го правил, защото винаги съм считал, че политиците трябва да имат една мяра, до някъде да стигат. Отказа ли се вече от това? Защо го споменаваш? Защо го споменавам ли? Защото искам да върна хората към преди 4 месеца. ГЕРБ спечели изборите за първи път в новата история 2 пъти поред за парламентарните избори, преди за парламента. Хората не казаха друга партия да дойде да управлява. Те дадоха най-много доверие на ГЕРБ. Но това прави Това ли... са резултатите. Не момент. Това прави ли по-малко безсрамно това, което става в парламента? Аз тогава, след като не ни стигаха гласовете или от 3 партии други, които бяха в парламента, не можахме да направим кабинет, им предложих от трибуната на парламента на тези 120 депутати от БСП и ДПС, аз да им дам един глас, да им станат 121. Да не взимат от Атака, която видяхте. Разхожда се из Европа една седмица, никой не им дава среща. Това са нахалост български гласове, дадени на гласоподаватели. Ако разбира се, България иска да върви по евроатлантически път. Ако не иска, тогава не ни интересува Брюксел и да си гласуват за подобни партии хората. Това е тяхно право. Тук по-скандалното е друго. Че пак се опитват да ни обвинят нас. Ние сме опозиция. Въпреки, че сме първа политическа сила. И те нямат моралното право да се държат като победители. Все пак те са победени на изборите, тези хора. Но ние говорим сега за друго. Искаш вод, а го бойкотираш. Не. Вота на недоверие. Какво значи самата дума вод на недоверие? Че една партия счита, че това правителство трябва да си отиде, защото има недоверие в него. Но още основата, още създаването на това правителство се оказва, че е фалшива. И ето какво се получи, което благодарение на така добре структурираната и медийна защита на тези 3 партии, хората не разбраха и аз се радвам и за това приех да съм в ефир, защото не могат да се цензурират думите. Да. Кога не си бил... На вота на недоверие 17 депутати от БСП и ДПС ги нямаше в залата. 17. Не един, не двама да кажеш. 17. Това е една огромна група хора. От БСП и ДПС начело с мандата на носителя Станишев. На 2 гласувания ги нямаше в залата. На следващия ден бяха 111. Къде са 111? Трябва им 121. Пак 10 им липсват. И сега колеги от Атака споделиха, че всъщност те са ги изпратили една група тук да влезат в парламент. Те са си били в България, не са цялата група в Брюксел. За да станат 121 с БСП и ДПС. Но пак БСП и ДПС ги няма. И тогава, за да не станат хептем за смях, не са приели, Атака да влезе пак. Добре, да. Добре, след като тези хора виждат, че са 100% функция на Атака, или да признаят, да, това е тройна коалиция и работиме БСП, ДПС и Атака. Това ли е скритата ти игра? Това ми е скритата игра. Ако може да се нарече скрита. Сега вече те не могат да отричат нито пред европейските социалисти, нито пред европейските либерали, че са едно цяло, това правителство подкрепено от Атака. Вече няма как да избягат от това. А това, че са го приели, или че, приема господин Кутев казал, че много по-добре да зависи от Волен Сидоров, отколкото от нас, да им е честито, нека да си зависят. Но нека и Брюксел да го знае. И хората да го знаят. Това е, извинявам се, но доста така произволни неща се казват. Нека си защото това малко ми прилича като знам какво се пише в западния печат, френския специално. Той е убийствен. Станишев е... За БСП и за Станишев. Да. Убийствен. Станишев много разчита на Оланд и го дава се за пример, не знам какво си, обаче авторитетни френски издания пишат съвсем друго. Така че това твърдение на Кутев пак е доста произволно, но добре, ние ги оставим. Само една скобка. Представете ли си да паднем на нивото на Станишев, който, помните, всяко изказване им помнише, че вече в Европа идвала лява вълна, защото във Франция спечелили изборите социалисти. И ние сега да говорим за дясната вълна, че канцлера Меркел спечели за 3-ти път. Дайте да си гледаме България и да се опитаме да направим нещо добро. А нещото добро е простичко. Не е морално 3-ти или 4-тия да определят какво се случи в България. Да направят нови избори и както ни подреди народа, 1-ви, 2-ри, 3-ти, 4-ти, тогава сме длъжни политиците, но след избори.
да намериме решение. Сега това не е естествено, което правят. Те казват, ама ГЕРБ не били градивни. Ма как първия да бъде градивен? Първия предлага на втория, третия или четвъртия. А не четвъртия на първия. Това е обърнато обратно. Усещам, че нямаш увереност, че кабинета пада, защото предлагаш странни за политиката неща. Някой да ти каже това, което ти искаш. Как ще стане тази работа? Някой да каже? Да си подадат оставката, понеже не било нормално. Това е единствения, за съжаление, единствения законов начин. В България са ползвани други. Както падаха правителства на Жан Виденов, запалиха парламента. След това нас изкараха на Орлов мост, направиха и метеж. Помните ли как Станишев говореше, заедно с колегите си Местан, преди февруари, че или да си отидем, или те по друг начин ще ни свалят. Те отдавна този сценарий върви. Само, че ГЕРБ не е такава партия. Никога няма да караме или да ползваме такива инструменти. Ти смяташ, че след като има някаква ненормалност в тази конфигурация, трябва да си ходят. Казваш го и те си отиват. Това не е възможно. Това е демокрацията. Така се прави. Това говорене е фантазия, нали? То не е демокрация. Другото е с парламентарни приеми, каквито приложихме, да види цяла Европа, да види и народа как се казват европейците? Защото тези приеми правят от парламента една куха сила. Знаете ли, много хора ми се обадиха тези дни да ме питат какво казват европейците. Когато си мислех, че сме направили най-правилното ГЕРБ, напуснахме парламента, за да покажем веднъж отношение към протестите, че ги подкрепям и втори път да не искаме да сме с тези три партии в парламента, конструирани по този начин. Част от това статукво в момента, което е парламента, зверска критика получих от Брюксел. От всички. От НП, от социалисти, от либерали, от приятели, премиери. А сега? Когато се върнах в парламента, всички казаха, че това е правилно решение. Онзи ден, когато отидоха да чукат по вратите на Европейската народна партия, това стресна цяла Европа. Имаш предвид атака. Да, в момента, когато видяха тези хора пред вратата вече и на Европа вътре да чукат и да си показват магариите, които в България ние сме свикнали, и какво тогава вече си. Лично Джозеф Дол ми се обади. Така? И вече понеже той даде интервю, вестници и другите, все пак не съм ги питал дали да им споменавам имената, затова ще си замълча. Но над 10 души, високо поставени хора в Европа, се обадиха и казаха, че имаме пълната подкрепа в момента. И това, което... това, което правите. Не само което правиме. На парламентарните хватки. И това, което в момента представлява българското правителство, подкрепяно от тези три партии, абсолютна подкрепа имаме като алтернатива, като опозиция, като бъдещи участници в управлението на страната. Никога за тези 4 месеца толкова силна подкрепа не сме получили от всички отговорни хора, колкото онзи ден, когато атака им чукаше по вратите. Това, имайте предвид, че в Брюксел оттеква страшно силно. Някой да си позволи на най-голямата партия да отиват масирано. Според мен правиш една грешка, като се фиксираш толкова върху атака. Не се фиксирам върху атака. Не се фиксирам върху атака. Как ще се развие поведението на атака по-нататък, според теб? Не мога да кажа. Волен Сидеров има два изхода. Знаеш обаче как. Кажи как. Предполагаш? Според мен договорката им е много силна и той ще остане да си ги подкрепя до край. 4 години. Аз приемам него. Най-вероятно. Аз приемам... Моля? 4 години казах и ти каза най-вероятно. Колкото трябва, толкова ще ги подкрепя. Това казах. Но не казваш, че мандата ще бъде 4 години. Той е толкова по закон. Но не казваш, че ще бъде изкаран. Или го казваш? Това не зависи от мен, нито от теб. Нито от който и да е. А от това мнозинство в парламент. Тези дни те показаха, че нямат мнозинство. Нищо не се знае. Това е нестабилност. Това е парламентарна криза, това е нестабилност, това е изключително лош сигнал за всички инвеститори, за всички наблюдатели в Европа. Станишев каза във Враца, че ще изкарат пълен мандат. Разбрах. Друг въпрос. Не. Аз мога да кажа какво казваше Станишев. Той казваше, че ще дигне данъците. Не ги дигне. Казваше, че ще строи Белене. Най-скандалното нещо, което чух преди 3 дена, гледайки Вигенин от Съединените щати, той повтаряше това, което аз говоря. Че ще строи АЕЦ Козлодуй, 7-ми реактор. Защо да е скандално? Трябва да си доволен. Това е много правилно. Да. Но тези хора само преди 4 месеца... Индигото те притеснява.
Че го Не. казва под индиго. Притесняваме, че тези социалисти, които са си дали гласа, защото са ги излъгали, че строят Белене. Иначе Вигенин каза най-верните неща. 7-ми реактор в Козлодуй, Белене, явно няма да го строят. Но затова те похарчиха 14 милиона за референдум. И излъгаха маса народ в Северна България, че там ще има 40-50 хиляди, говореше Станишев, работни места в Белене. След като Вигенин казва, че ще строят 7-ми реактор в Козлодуй, на практика, ако има само някой да помисли, това означава, че единия реактор вече са го взели от Белене. И няма да има как да има 7-ми реактор в Козлодуй. Усещат ли обикновените хора те? Не го усещат. Те много добре лъжат, много добре манипулират. Аз го слушах Станишев вчера какво каза във Враца за кметовете. Русица Янакиева я познаваш. Питайте, поне 10 пъти съм бил в Перник. Театри, университети, пътища, канализация. 1 милион дадохме за земетресенията на хората от партията. Кмета на Шумен си изкарал брошура с над 50 обекта, които съм открил заедно с него и се задължавам да ти я пратя да я видиш. С мои снимки и негови. Ми я подари. Кмета на Шумен. Фотоалбум. Поне 15 обекта сме направили там. Казарми, паркове, градини. Какво ли не? Кмета на Гоце Делчев направихме го кукла града. Стадиони, паркове. За 6 милиона или 7 беше парка. Пътя за предела. Всичко си спомням. Санираните болници, санираните детски градини в Гоце Делчев. Кой друг имаше червен? Пазарджик. Това не ти ли стига? И аз ако седнем с Станишев да ни изпита някой кой какво е строил, ще видите, че не знае нищо. Да ти задам един глупав въпрос. Да. Това не ти ли стига? Стига ми, разбира се. Днеска като минах по край Търно по магистралата, то приказка. Като си спомням на гара Яна как се стоеше с часове. И толкова ми става хубаво и светло. Вика ми, ще види Кеврокян след обед. Това е две хубави неща ми се случиха днеска. Видях си Хемъкс, видях си. Значи не си властелин на държавата, както смята Станишев. Оставете го, това е диктатора. Айде бе. Това е едното семейство, върху което се върти държавата. Аз когато трябваше да излъжа хората, че ще намалят сметките за ток, аз си подавах оставка. Защото сметката за ток не може да падне. Не може. Нито миньорите ще взимат по-малки заплати, нито въглища стават по-евтини. Все едно, обаче, покрай господин Тези Станишев, хора лъжат. Господин другаря Станишев има нещо, което... Покажи, Стенли, от едно френско списание, една снимка, това как е минало, но те са, французите са го направили, от един сайт, Биволгара и сега. Негов поддръжник, симпатизант, носи снимката на Сталин. Понеже каза за диктатори, той разбира се не е диктатор, но това е малко лош сигнал. Изкарахме добър кандидат за президент, спечелихме президентските избори. Изкарахме добри кандидати за кметове, спечелихме си кметските избори. Какви? Ние сме си спечелили с честни избори всичко това, което. Спечелихме си за втори път парламентарните избори. А какво ще загубите от Баста? Според мен е... Ти как гледаш на това, че някои от най-видните ти шутови са там? Не обичам такива определения, защото... И как гледаш на шутовщините на Миро Найденов? Ти до сега го криеш и онзи разговор, който изяде главата на цял градски прокурор, си остана една тайна, а то не е тайна, нали? Защото там има... Миро Найденов беше добър министър на земеделието. Особено в усвояването на еврофондовете, заедно с Порожанов, шефа на фонд земеделие, който освободиха един изключителен специалист. И ще видите, ще берат ядове тези. Добре, но се опитват да те ерозират. Напротив. Аз читам, че как напротив? Да нямаш някакви договорки с тях? Нямам никакви договорки. Но демокрацията е това. Харесва ти да си с някой, с него си. След това решаваш, че не си с него. Имам някои забележки към тях. Мога да ги кажа. Не може да си, понеже искаш да направя забележка Миро Найденов, през този екран му е правил. Не можеш да си бил 4 години министър на ГЕРБ и да говориш срещу партията ГЕРБ. Окей, не ти харесва Цветанов или Фидосио или Борисов, твоя работа. Но срещу партията, която те е държала пълен мандат министър, нямаш право да. Голям успех ще имат, нали? Аз им пожелавам успех. Пожелаваш го? На всеки, който... Аз се радвам много на всеки, който... да се коалират и накрая. Няма, нали? Говориме сериозно. Аз много се радвам на всеки, който
намери кораж и отида на избори. И там да се види какво става. И тогава само искам да напомня, не само на тях, Колко на избори всички. си спечелил, сега ще го кажеш. 8. 8. 8 избора. А как гледаш на това, че Краси Рядков, който е един чудесен актьор, те представяше тебе на конгреса на Баста? Аз затова казвам шутощини. Това е измислица на Миро Найденов, не е моя. Краси Радков е изключителен талант. Аз с Любо Дейков често се шегувам, че вече не може да ми имитира, защото доста понапълня. Да. Така че Краси Рядков се вписва вече в новата роля и го пожелавам успех. Но вижте, аз си спомням, когато царя дойде и всички много искаха той да стане премиер. И? Тези същите, които тогава... какво са целели? Защото като станеш премиер, нали, цялата отговорност неминуемо Ко общо има това с Краси Рядков? Не, Краси Рядков го оставяме. Добър актьор, нека да си изкарва парите човек. Имах преди защо Станишев не е премиер. Аха. Помните ли, когато по-естествено от това мандатоносителя, лидера на партията да е премиер, няма, защото носи политическата отговорност. Ако искаш експерти, Орешарски, напри го вице-премиер, дай му да управлява. Но премиера трябва да е лидера на партията. А защо носи не? партийната. Защо не? Защото първо го е страх, че ще отида вече на тотален провал. Второ, най-вероятно, защото не му се става рано на работа. Най-вероятно. Както и ония ден се успа. Той ви нарича катонар и ти викаш, че не става... Абе, този език... Закъсня, не дойде, 2 гласувания минаха и аз го видях с очите си как тича по коридора сега. Не съм го обидил да се успиш. Случва се. Но той се успа на най-важното заседание, когато гласуват вот на недоверие. Извинявам му се. Аз не съм го обидил, като каза, че се успал човек. Кога ще бъде следващия вод? А катонар? Следващия вод кога ще бъде? Ако имаш телефон, събуди го. Че му пусна СМС да писка нещо, ако може. Така че аз не съм искал да го обида. Колко хубави неща казах за него тук, като бях при вас. От тогава чувах само обиди. Да. И вече до тук малко ми стига. Включително, че не си бил мъж. Това доста беше странно. Не, каза друго. Каза, че съм кавалер. А той е дама. Каза, оня да ни сравни. Не мога да разбера кога вашите отношения станаха много специални. Ето, това им е да излеземе всички, че сме маскари, да излеземе всички, че нещо правим. Абе, техните депутати не идват работата. Моите 97 бяха в залата. 97 от 97. Тяхните 17 няма ГЕРБ им виновен. Сега. Това е нахалство вече. Нахалство имам още много интересни въпроси. Айде. Пускайте рекламите, а ние ще запишеме продължението. Другата седмица ще го видим. Ти нали пишеш Стенли?